сладка. Искам всички да знаете, че в интернет, в цирк, тази малка сладка лъже хората и им прави мръсотии. Праща ви да зелен фейверк като мен днес. Ходих до Варна, отидах на улица Охрид 25 и този адрес се оказа заключен блок с решетки, железа и катинари. Тази курва искам да я питате, да я спрете и да я питате, да организирате хайка и да я заловите. Всички вас, които е излагала, искам да си получи заслуженето. Просто така. Казва се Нима. Мелани, известен е сладур с слинка си. И е много тъпа. Ако беше сериозна, днес щеше да бъде просто истина. Тъпа курва. Разкажете играта, пичове. Всички вас, които е излагала. Боди фитнес. Теб също, мен също. Тъпа курва. Трябва да се получи заслужената тази кучка. Била най-голямата курва във Варна и се ебе с всеки срещнат. Мръсна, тъпа курва. Мъртва ти!